Здравейте хора, днес ще пробваме ето тези 4D желирани бомбони, които изглеждат много яко. Това са ананасчета, аз съм яла прасковки, манго, което са бели и това, гроздето. Сега ще пробваме ананаса. Нека да го отворим това. Така. Тук има специално да отварям такова. Ето. Много сладко изглеждат. Вижте ги колко са сладки. Така, сега ще опитам само зеленичкото. Много готино. Сега и жълтото. Извинявам се. Хора, много е готино. Вижте, тук едно сушче. Много са готини. Хора, нямам ги 10 от 10, тъй като на визия са много яки, на вкус са много яки и са много вкусни. Така, абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и ударете камбанката. Чао!